Започваме с една хубава новина от живота на наше училище, професионална гимназия по кожни изделия и текстил. Предстои състезание по волейбол за юношите, а вълнението в отбора вече се усеща. По този повод днес пред нас е капитанът на отбора Юлиян Йорданов. Добър ден, Юлияне! Радвам се, че си тук. Ще си поговорим малко за подготовката, настроението в отбора и очакванията за срещите, които ще проведат тази неделя. Първо да питам, как си днес и какви са очакванията за предстоящите мачове? Аз съм добре, благодаря ти и давам ти гаранция, ще печели. Супер, какво е настроението сред момчетата преди състезанието? Добре и добре. Кое те мотивира най-много, когато си на игрището? Победата. Победата само. Имаш ли любим волейболист, когато се възхищаваш? Да, има. Идол ми е Александър Николов. Супер. И последно вече измислихте ли тактика за следващата в неделя или ще има изненади? Имаме тактика, но е тайна. Благодаря ти, Юлиян, че беше с нас днес. Желаем ти успех на теб и целият отбор на ПГК и във волейболната среща в неделя. Си палци за много точки и добро настроение и, разбира се, победа. Останете с нас в канала на YouTube и следете следващите ни издания, за да научите как се представиха нашите момчета.